И този път за вас нещо ново от Теди. Варна, Варна, първи суперхит. Кралица на любовта, първи самостоятелен албум. Дай ми Боже сила. Теди ни предлага едно ново и екзотично пътешествие. Нека съм кралица. Кралица на любовта, албум пълен с настроения. С Теди, Теди. Шоуто продължава. Не вярвате ли? Тогава. Представя Pioneer Studios.